себе си, когато успея да надскачам. Не мога ми кажеш кога да се отказвам, най-трудно е себе си да преодолееш, но всичко е възможно, когато се умееш. Не ми е до мода, която да следвам, а до Божията воля и какво ми харесва. Лесният път е по-труден от трудния. Кога не ти изнася, тогава се нудя. Прекаления контрол, ума ми избушва. Детското у мен е въпрос е на нужда. Ако за матрицата, а не на шега, шапаят глави, ако ще да съм я. От северо-запад може сме пустиняци, но мога да бъдем и верни оттаци. Всичко зависи от твоето отношение. Голямо не безкрайно е моето търпение. Грех първороден, това е страха. От минус до плюс само една черта. Ако ич го нема, значи съм се подвел. Кога го приема, ставам по-смел. Виждам, че риска е отровата змийска, която е лекарство в доза манинка, но къщи екран на черната мамба. Чрез новините забити си показва. Писа ми да слушам, това е помията. Не, че е възможно да остане невидима. А ти какво правиш, за да е по-различно? Но вместо злоба да е по-градивно. Ако много ти е зор, метай паветата, без никаква наука, па си чеки промената. Винаги жертвата става курбан, докато си жив не успяваш сам. Не гледай разписание, гледай си пъту. Тук и сега или ще плащаш скъпо. Преди 5 години къв ти бе плана, след всички кризи от него какво сбъдна. Дори с въпроси мога да обобщя. Сега ме обори кое не е така, но чакам аргументи без лични апатки. Иначе и аз мога да споря пустиняшки. Да, много е яко да спускам на скорост, но големата сила се ковена нагорно. Да се видиш в чудо или да видиш чудото, винаги ги има и едното и другото. Вяра в себе си минава през Господ. Тогава той яга, той прави амортов. Любовта е по-силна от менталитет. Само Бог е безспорен наш авторитет. Успеха е само към дата днешна. Кой е инфлуенсър, кой е инфлуенца? Що е духовност, това критикарство или има емпатия или е сектантство? Наливаш в имоти, населението спада, но знанието никога не се обесценява. Да си роб на хартики без златен стандарт или взаимопомощ е единствен гарант. Които те хейтят, утре те забравят. Поредния неудобен пак набелязат и от най-блестящите тъмното варят. Тия ли трябва от пътя да те отклоняват, за да видиш твоите земи нама ли? Иначе ги виждаш картини размазани без криза да нема възможност, търси се издръжливост. След това скорост, когато се съдиш, трябва да се сещаш на твоите хора, така ли им нареждаш? Преди да ме съдиш, първо ми кажи с какво да ти помогна, духа да спасим. Каквото добро някога съм направил между мен и Бог, най-добре да съм оставил другите да довидят. В крайен случай, тек един такъв, до край го изслушай. Щом си жив, значи можеш, помогни на себе си и на друг ще помогнеш. Житейския смисъл означава любов, тогава с до колена е дълбокия ров. Имаш ли днес, значи можеш, помогни на друг и на себе си ще помогнеш. Божия път, послане с любов. Имаш ли желание, значи си готов. Щом си жив, значи можеш, помогни на себе си и на друг ще помогнеш. Житейския смисъл означава любов, тогава с до колена е дълбокия ров. Имаш ли днес, значи можеш, помогни на друг и на себе си ще помогнеш. Божия път, послане с любов. Имаш ли желание, значи си готов.